И някакъв е у моята ферма. Не, наистина някакъв е у моята ферма. Ето го. Тук не е PvP сервер. Не гадно, що е по-хубаво. Да, нали то отбиват на покуда. Някой ми пише чак. Набито. Той ми го даде лик. Ми го даде този лик. Аз си го знаех междущо накараме. Да, хора от YouTube може да обера сега фермата. Не, още не. Аз може да живея с тебе. Ти не си в този сервер, тъй че не. Търся се много скина. И да, ще ви демонстрирам как се събира най-хубаво фермата. И сега влизам с HH243. Ванче! И да. И ха-ха, зеки. Сега ще се чакай. 3. Не, но здравейте, като видите на YouTube. Аз съм 101. И в момента мистер Парабо просто и той снима клип. Да. Не, наистина снимам клип. Да, добре, и аз наистина не снимам клип. Аз снимам. Добре, това пише писали сервера. Не са хиляди. Чакайте, хора. Ще видя кой е този. Не ти е писал ли? Абе. Аха, ето го. Аз и сега влизам, ти в сервера? Вижте якия ми скин. Другия. На сервера ли си? Да. Значи. И да, това. Чакайте, връщам се след 5000 години. И върнах се. Да. Кракетки пом-бом-бом, кракетки пом-бом-бом. И да, той ще го оправя. Това е много хубав сървър. Да, наистина е хубав. Кой ти говориш? С никой бе, нали говоря на ютубърите. И да, ютубъри, това беше от мен. Коментирайте, оценявайте, дайте положителен вод и чао! Чао!